Намираме се край водите на язовир Копринка. Тук пред вас се намира реконструкция на древен тракийски птицеглав кораб от преди 3200 години. Според древните сведения и така нареченият релеф от гробницата Мединет Хабу на Рамзес III, такива кораби са участвали в битката на морските народи срещу Рамзес III. Коалицията на морските народи се състоява от древни народи, между които са присъствали и траките. Това е доказано от археолози още от 18-19 век. Тези древни тракийски племена, заедно с други племена, са създали кораби, птицеглави, от този тип, който виждате, точно реконструкция от релефа в гробницата Мединет Хабу. Преминавайки покрай източния бряг на Средиземно море, те са ограбвали различни народи, печелили са битки и накрая са решили да нападнат и Рамзес III, древният Египет. Някои подробности, които са изключително съществени за това как е изработена реконструкцията на тракийският птицеглав боен кораб от преди 3200 години. Целият корпус на кораба е изграден от дъб, който е добит от долината на Тракийските царе, където в момента се намираме, с помощта на община Казанлък. Самата обшивка е от един изключително ценен, древен корабостроителен материал. Всички връзки по кораба са направени само от дърво и се наричат дибли. Това са дървени пирони. Всичко е изработено на ръка, използвани са също и бронзови инструменти, за да се провери с каква скорост може да бъде обработвано дървото. Изолацията на материала ще бъде направена с древни принципи, т.е. ще бъде използван боровият катран. Целият такелаж е абсолютно оригинален. И най-важното, което трябва да се спомене, че за първи път в света, освен в България, има реконструкцията на тракийски птицеглав боен кораб от преди 3200 години. Това е единственият такъв. Всичко е направено по принципа на морската експериментална археология. Пускането на кораба ще се осъществи заедно с военно-морското училище под ръководството на капитан 3 ранг Тодор Политаров. Ще присъства също и студенти от Национална спортна академия под ръководството на професор Лозан Митев, който е професор по история на спорта в Национална спортна академия. Ще се направят много демонстрации на древно корабоплаване, а също и от демонстрации на бита на древните тракийски мореплаватели. Самото мероприятие ще се проведе от 17 август до 22 август.